Теше. Сър. Сър, тренирай. Бащата на грубия секс, маняк, убият, тромпетист, снайперист, лепскар. Викай. Яко, секиш, вътре, целия сук, секиш, целия вътре сук, дормон, яко, дормон, секиш, яко, вътре, целия сук. Да я боли, да плаче, да търси майка си. И като го изплача. Не, че тук идват и дами, тук няма. Може да имат дами вече, да. Дами, По-добре, да. Разбери са клипа. Давай си. Дами, дами влизат. Яко, секиш, целия вътре сук. Секиш, дърман, вътре, целия сук. Сър тренирай. Бащата на големия дърмон. Целия вътре, яко, секиш, дърмон, яко, вътре, целия сук. Секиш, целия вътре, сук. И като го извадя. Да го извадя? Духайо, целия така, бу, секиш, яко, вътре, целия, дърмон, яко, секиш, дърмон, яко, вътре, сук. Хайде, стига, че иди камиона. Чао, дами и господа. Тази вечер. Айде, край. Този град ще има секиш, дърмон, яко, вътре. Айде, гейм овър. Сики.